приятели, тази вечер моето заглавие на моята проповед ще бъде "Всичко е да в нашия Бог". Запиши го, Риче. И ти го запиши, го занесете на вашите пастири да го прочетат. Всичко е да в нашия Бог. Не трябва ни най-малко да се съмняваме във всичко това, което е обещано и е казано, декларирано чрез Божието Слово и оставено на нас. Знаете ли, приятели, как се чувствам тази вечер? Чувствам се толкова богат, защото все едно съм получил едно наследство на богатство, на слава, на сила, на спасение, на вечен живот. И то е документирано в тази Библия, наречена Божието Слово. Амин! Амин. Брати и сестри, за какво е това заглавие? Защо го наричам да? Защото апостол Павел към Коринтяни в онази първа глава от стих 19, сега след малко ще ви прочетем, второто послание на Коринтяни, от първата глава 19 стих, там Павел разкрива нещо, което ще послужи в живота на ранната църква. Нека да внимаваме сега. Обърнете внимание. Защото Божият Син Исус Христос, който беше проповядван между нас, от мене Сила и Тимотей, не стана проповядването ни само с да или не, но в него стана с думата да. И понеже Божиите обещания, колкото и много да са те, в него те са да. Затова чрез него ние казваме амин за Божия слава чрез нас. А на този, който ни утвърждава заедно с вас в Христос и който ни е помазал, отново е нашият Бог. Амин. Амин. И който ни е запечатал и ни е дал в сърцата собствения си дух в залог. Но аз призовавам Бога за свидетел на моята душа, че за да ви пощадя, въздържах се да дойда в Коринт, защото не сме господари на вярата ви, а сме помощници на вашата радост, понеже колкото за вярата, вие стоите твърдо. Амин. Амин. Хора, брати и сестри, Павел разкрива тайната на своето служение. Той казва, докато ние проповядвахме между вас за възкръсналият Божий Син, за същият Христос, който е Синът на живия Бог, това проповядване нямаше място за думата не. Ние не сме проповядвали с думата да и с думата не, защото това проповядване беше само с думата да, което е наложително, което е на 100% сигурно в това, което е останало. Амин. Нямаме право да се съмняваме, като ранната църква, която е мислила, ама дали наистина е възкръснал, ама дали наистина това е Исус, и дали ние трябва да го приемем, и дали наистина е Христос, Месията и Спасителя. И Павел казва, няма две мнения, няма тази дума не съществува, защото нашето проповядване е напълно създава в името на Исус. Амин. Амин. И сега той обяснява по-надолу и казва, ами какво да очакваме? Божиите обещания, записани, дадени на нас като църквата, на вярващите хора, записани в тази Библия, отново е с думата да. Всяко едно обещание, декларирано, казано, изказано и свидетелствувано чрез Божията уста, е записано на това място чрез Божието Слово и се казва отново, няма място за съмнението на тази дума не. Просто вземете ножицата и ако е възможно, отрежете съмнението, което пречи на вярата ви да израсне и да достигнете до вашето духовно ниво в името на Господа, вашия Спасител. Възможно е. Всичко е възможно. Дори е да ви дойдат съмнения, да ви дойдат ветрове, да ви дойдат бури и гонения. Но това не означава, че Исус заслужава едно не. Никога не трябва да се съмняваш в това, което е казано и в това, което е било записано, защото цялото Божие Слово е Боговдъхновено Божие Слово. Амин? Амин.
Защо е Богодухновено Слово? Защо Словото има тази оживителна сила, която променя, освобождава, изцелява и носи благословение в нашия живот? Защото това Слово, след като е било изговорено, то е излязало от Божията уста. Брати и сестри, но нека да ви напомня. Цялата божествена вътрешност, цялата Божия вътрешност и личност е толкова свята и толкова е Боговдъхновена, че всичко това, което прелива от устата на Бога, е толкова живо. Амин! И затова Словото казва да в името на живия Бог. Нуждаеш ли се от нещо? Ще го намериш. Защото това, което търсиш, е да в името на Исус. Амин? Болест. Имаме обещанието. След като сме болни и се обърнем към Него, го помолим в Неговото свято име да бъдем изцелени. И това е да. Амин? Няма място за съмнение. Ние получаваме изцелени и ще бъдем изцелени в раните на Исуса. Амин? Вече сме били. Защото е документирано, било е казано, пророчески е казано това. Ние се изцелихме, което означава, че вече е станало. Изцелението стои там. Изцелението стои там, ние просто трябва да отидем да си го вземем. Благословението стои там, но ние трябва да отидем да си го вземем. Спасението вече е завършено и Бог се е пролял, Той е отдал живота си. Ние просто трябва да се протегнем, да го вземем, защото всичко това е думата да в името на Исус. Амин. Няма нищо, за което трябва да се съмняваш в Божия Син. Няма нищо, за което трябва да се съмняваш. Ама това слово за мен ли е? Това Господ, което ми го казва, за мен ли е? Да, за теб е. Няма място за съмнение. И Павел искаше да поясни, да изрази своето категорично слово. И той казва: изместете тази дума. Няма място за тази дума не. Защото обещанията, искам да я върна към тези неща, колко от вас вярвате, че каквото е записано или е обещано, то ще се случи в нашия живот? Кажете? Амин. Амин. Като е казано, че ще бъдем благословени, какво получаваме ние? Благословение. Като е казано, че ще бъдем изцелени, какво получаваме ние? Като е казано, че ще бъдем освободени, какво получаваме ние? О, халелуя! Като не е казано, че ще получим Божията благодат, какво получаваме ние? Виждате ли? Обещанието в Бога е положително да. И аз се чуда как ми хора ходят в съмнение. Чуда се за вярващи хора, които се лутат в ляво и в дясно. Те са пълни със съмнение. Но знаете ли какво казва, брати и сестри? Един от апостолите Яков казва: да не мислите, че който се съмнява и когато се помоли за нещо, ще получи нещо. Не, нищо няма да получи. Защото това са едни вълни, които се тласкат от една страна в друга страна. Който се съмнява, дори да се моли, нищо не получава, приятели. И сега искам да ви върна назад в историята на вашия живот. Може би една от причините, когато вярвате и се молите и посещавате в църквата, но заедно с това и съмнението работи дълбоко във вашата вяра, това е причината вие да не получавате благословение. Това е причината вие да стоите в неблагословение, в недобри отношения. Защото трябва да махнете, да премахнете тази дума не. Павел умолява църквата в Коринти, казва: Христос, при Него няма не. При Него има да и амин. Амин? Амин. Ето това е. И аз ще ви кажа, когато аз ви проповядвам сега, сигурно някой от хората си говори: пасторе, ти си говори колкото искаш, ама аз си знам себе си. Да, и това е същото не, което се изразява във вашето сърце. Ако вие се противите на словото, което ние проповядваме, това е вашето не. Вие се противите на Бога, на Неговото Слово, което ние проповядваме, и когато вие кажете не в сърцето си, вие отвърляте Бога. Не зачитате Бога. Не уважавате Бога по този начин. Но нека да ви кажа, Бог вижда сърцето на всеки един от нас. Как е разположено тази вечер? Това е много важно нещо. Понеже, 20 стих, обещания и колкото много да са те, понякога ви се струва, че плувате в цялата Библия. Казвате: Господи, каква голяма Библия, колко думи са записани, колко живота, колко пророка. Абе, това действително трябва ли да вярвам на тези неща? Абе, Господи, толкова думи си казал в това слово, ма тези неща за мен ли са? Господи, ти движиш ли се върху тези всички обещания?
Действително, има ли сила върху всички тези записани обещания и дадени на служителите? Ами да, точно това казва апостол Павел. Колкото и много да са тези обещания, в стих 20, във второто послание към Коринтяни, първата глава, се казва, че всичко е в съгласие. Защото колкото много да са те в него, те са да. Обърнете внимание. Това да означава зелена светлина, предимство, изпълнение на всяко нещо, с което Бог стои за думите си. Бог не е като хората да ти обещае нещо и да не иска да го изпълни. Бог не си почива, Бог не си затваря очите. Нашия Господ стои като един вечен изкупител и ходатай. И той ходатайства за душата ти, за да бъдеш спасен, да осъзнаеш спасението си. И Бог постоянно го прави това за тебе. Той се моли да не се отклониш, да не кривиш в кривия път. Защото Исус умря, за да ти плати цената, да бъдеш свободен и благословен и да видиш лицето на живият възкръснал Божий Син Исус Христос. Амин! Приятели! Затова чрез Него всичко е амин. За Божия слава обаче обърнете внимание. За Божия слава всичко това е направено и с каква цел, знаете ли, направено е с цел, за да може Бог да направи всичко това чрез нас. Питайте тази вечер. Защо Бог умре на кръста? Заради нас. Защо Исус проля кръвта си? Заради нас. Защо пострада и се натовари с всички съдби и страдания, които ние заслужавахме? Заради нас. Защо проповядва Божието Слово? Защо беше оставен да бъде пленен и арестуван от римски войници? Защо възкръсна в крайна сметка? Заради нас. И защо той славно, възкръсвайки, Бог го поставя на най-висока висота на слава, на трона от дясната страна в своя Бог, царувайки с абсолютна власт и подчинение на всичко, което е живо същество, на небето и долу на земята. И всичко това, за което ние наричаме слава, създадена заради нас. Чуйте, братели, чуйте, брати и сестри, Бог ни възлюби и Той ни възлюби до край. И толкова силно ни обича, че Неговата любов никога няма да спре да се изявява по този начин. Амин. И това е направено. Бог изпраща славото си, за да работи в нашия живот и чрез нас да бъде изявена Неговата съвършена слава и Неговата съвършена воля. Аз съм създаден за това. Ти си създаден за това. Ти си създаден за това нещо. Бог иска да работи в твоя живот. Ако вярвате, кажете Амин. Амин. Бог иска да се раздвижи в твоя живот. Бог иска да царува в твоя живот. И ако вярвате, кажете Амин. Да, това казва Божието Слово. Всичко е Амин. Дори слава, обещание, на слава, обещание, на колкото и много да са те, за това чрез Него, всичко това е амин, за Божия слава чрез нас. И този, който ни утвърждава, заедно с вас е в Христос, който ни е помазал и отново същият Бог. Нека да се върнем сега. Какво казва Словото? Този, който ни утвърждава заедно с Христос и този, който ни е помазал и ни е дал помазанието, същият този е Бог. Същият този е оставил, той ни изпратил Святия Дух, за да бъде в залог в нас. Той оставил този Свят Дух да ни води, като залог, като нещо, с което той да гарантира пристигането, устояването на извървяването на целия път за вярата. Приятели, повярвайте ми, колкото и да сме силни, не бихме устояли без силата на Бога и помощта на Святия Дух в нашия живот. Кажете ми, колко от вас можете да бъдете по-силни, отколкото Бог ви дава своята божествена сила? Кажете ми. Този, който ни утвърждава, е Бог. И ни казваме амин. Този, който ни е помазал, е Бог. И ни казваме амин. Този, който оставя духът си в нас като залог до края на живота ни, до виждането, до изкуплението, отиването в Царство Небесно, е отново Бог. Този, който ни утвърждава заедно с Христос, и отново е Бог. И ние казваме амин. Амин. Няма време да се съмняваш. Чувате? Нямаме време.
Много години минаха и това беше времето на слави живот. Мога да ви питам нещо? През тези години, когато вярвахме и се съмнявахме и казахме, че всичко е по благодат, какво спечелихме? Изгубихме. Изгубихме приятели. Изгубихме много брати и сестри. Изгубихме много конференции. Изгубихме много пастири. Доста са починали. Доста хора са минали през църква. Къде разбрали кой е Исус, къде не разбрали, че Исус е умрял за тях. Не мога да си представя. Ако си ходил 5 години на църква и накрая преди да умреш не си се покаял и не си извикал пастира да се изповядаш, за какво е било всичко това? Виждате ли какво означава не и какво означава да? Брат Мусафа пред цялата църква стана и се изправи и каза: ако аз умра, трябва да знаете, че аз отивам в Божията слава. Отивам при моя Господ. И пастира и църквата да дойдат и нека да не плачат, но нека се радват, защото отивам на по-добро място. Когато той ги изговаряше тези пророчески думи, той не знаеше часа и времето, когато щеше да умре. Но той ги изговори, защото той беше на 100% убеден, че имаше да в себе си. Той имаше Божието амин. Той израсна и се довери на Бога и беше абсолютно сигурен, че ако дори нещо да стане, той отива в Божията слава. И така стана. Приятели, съмнението, това съмнение пречи днес на църквата да расте. Това не пречи на отношенията между пастири. Това не пречи на хората. В семейството ни винаги трябва да има да и амин. Трябва да имаме общо съгласие. Мъжът дърпа на една страна и жената дърпа в друга страна, никой няма да се разберат. Но знаете ли какво казва Божието Слово? Ако мъжът и жената се съберат в едно и се съгласят за каквото да е било нещо, за тях това ще бъде едно благословение. И каквото да поискат в Неговото име, ще им бъде дадено. Бог ще бъде съгласен със своята молитва. Ако ние вървим по един път и други вървят по друг път и всеки се върши каквото си иска и се молим, Бог не вижда ли? Той няма да има благоволението да даде каквото да е било, в което ние се молим за тези неща. Съберете се в своите семейства. Кажи: майко, тако, мила жено и дъщеря и син или внук. Кажете: Божието Слово казва, че ние трябва да премахнем тази дума не, защото тя пречи в нашия живот. Кажете да, кажете амин на Божието Слово. Кажете и повярвайте, защото Божието Слово има тази привилегия и сила във вашия живот да ви донесе благословението. Словото ви казва, че вие ще получите абсолютно всичко, за което ви вярвате, а не се съмнявате. Ако се съмняваме, нищо няма да получим. Амин? Амин. Този, който ни утвърждава заедно в Христос и който ни е помазал, е Бог. И който ни е запечатал и е дал в сърцата ни духа в залог. Слушайте внимателно си. Не се представям от децата. Но Павел продължава и казва: но аз призовавам Бога за свидетел на моята душа. Айде сега тук да станем абсолютно сериозни. Моля ви да обърнете внимание. Това е никакъв майтап. Абсолютно искам да бъдете сериозни. Служете ръка на душата, на сърцето си. И извикайте Бога да бъде свидетел. Ако вие не сте съгрешили против Него, кажете истината, че не сте го направили. Ако някой не е направил нещо, извикайте Бога за свидетел на вашата душа. Можете ли да го направите? Ако извикате мен, аз нищо не съм видял какво сте направили.
Защото нямам тези очи да мина през стените да видя какво сте направили. Но Павел е бил толкова сигурен и той казва: Господи, ти знаеш сърцето ми, че сърцето ми е чисто и душата ми се вълнува и аз извиквам. Той казва: ела Боже и бъди свидетел на душата ми. Той не е извикал хора, защото никой не може да види греха в живота му. Той не може по никакъв начин да бъде оправдан. Но той казва: Боже, ти ела. И ако дойде Бог, той ще види какво си извършил. Приятели, аз ви моля да се осъзнаете, аз ви моля да се освободите. Защото часът работи, времето върви. 20, 50, 30 години всичко това отива по вятъра. Ако ние не осъзнаем на къде и на коя посока вървиме, дали ходим с Бога, това е важното. И Павел казва: толкова съм сигурен в сърцето си, че било опазено. Сигурен съм в душата си. Знам, че моята душа съществува и е обновена и е чиста за мой Бог. И затова той казва: не се страхува от Бога. Вижте, той ни казва: пастири, ела тук да се помоли за мене или да се изповядам пред тебе. Той вика Бога за свидетел на собствената си душа. Ами ако ние извикаме Бога тази вечер, знаете ли колко крокодили, колко гущери ще излязат от нашите сърца? Знаете ли колко нечистота, мръсотия, гной ще изтече от нашия живот? Сигурно Бог ще се погноси и ще си затвори очите да не иска да види какво има вътре в нас. Трябва да сме сигурни, приятели. Трябва да сме сигурни. И аз умолявам тая църква. Осъзнайте се, приятели. На това място ние ще говорим за освещение, за святост, за праведност, за чистота в Святи Дух. Защото без тази чистота ние не можем да видим лицето на Бога. Не можеш да живееш живота, който ти се предлага от този свят. Но когато Исус ти предлага един по-добър живот, трябва да кажем на Исус да, и трябва да кажем на дявола не. Сега е времето да го направим. Сега толкова. Ял съм, пил съм, вършил съм някой нищо, мръсен човек съм бил, нечестив човек съм бил, псувал съм, кълнал съм, бил съм, прелюбодействал съм, крал съм, обиждал съм. Стига толкова, брати и сестри. Сега е време за Господа да се осъзнаем и да излезем от това положение. Стига толкова, много от времето сме давали за Господа. Стига толкова, стига! Няма да остана в къщи, но ще отида да отворя вратата на църквата и да бъда на всички със равно с моите брати и сестри. Давид казва: когато ми казаха да отида да търся Господа в неговите дворове, аз се зарадвам. Не трябва да се крием, брати и сестри. Не трябва да се оправдаваме. Аз мисля, че в неделя имахме едно добро време. Една съжалителна конференция, която ни донесе едно хубаво време на освежаване. Амин. Аз вярвам, че нашите брати от Германия бяха полезни да се молят, да ни пеят, да ни проповядват. И виждате, че това бяха едни абсолютно обикновени хора с един обикновен дух, както в Германия, така и в България. Приятели, брати и сестри, нека да се подготвим за добро време, да осъзнаем в живота си, че трябва да го живеем изцяло за Господа. Достатъчно сме вършили до сега живота си за дявола. Дайте място на Бога да се изяви чрез вашия живот. Защото всичко е създадено за нас. Спасението е за нас. Исус каза: отивам да ви приготвя място. На кого? За кого ще го приготви? За кого ще го приготви? За нас. И ако ти знаеш, че Бог те призовава в славата, бъди достоен да живееш свято, да пазиш сърцето си чисто и непорочно, за да може това място, което Бог ти го приготвил, ти да го заслужиш. Брати и сестри, не си правете предварителни неща в живота. Не смятайте за живота си как трябва да го живеете. Просто го живейте за Бога. Отдайте сърцето си на Бога. Починете волята си, почини живота си.
Ако можете това да го направите с цялото си семейство, говорете на вашите мъже, на вашите жени. Време е да се обърнем към Бога. Време е да се осъзнаем какво време трябва да живеем. Нека да не се оправдаваме, приятели. Да. Много често трябва да танцуваме. Срещу проблемите, приятели. Срещу проблемите ние ще трябва да танцуваме. И ние ще танцуваме, ако ще е Божията воля в нашия живот. Да. Искам да насърча моята съпруга, да й кажа, мила жено, ние си нямаме дом. По квартири сме вече 6-та година. И не можем да си позволим да си купим нещо или пък по някакъв начин пари от някъде да дойдат. Но аз ще я накарам да танцува в името на Исус. Защото радостта на Бога ще бъде нашата сила в нашия живот. Дом нямаме, но ще имаме танци, ще имаме живот, ще имаме вяра и ще кажем не на дявола и ще кажем да на живия Бог. Амин. Искам да живея и до когато съм жив, искам животът ми да бъде пълноценен. Защото искам да опитам Господа във всички неща, които Той е приготвил за мен. Обещание, слава, благословение, изцеление, обещание. Хей! Кажете да на Бога. Бог не ни е призовал, за да бъдем на втора ръка или на втора употреба след Неговия Син. Искам да обърнете внимание на Божието Слово какво ни казва. Бог ни затвърждава, Той ни утвърждава заедно с собствения си Син, с Божия Син, с Исус Христос, наравно на една основа, върху една твърдост Той ни затвърждава. И не е казал зад Христос, по-долу под Христос. Не, приятели, не! Не! Ние сме наравно поставени в Исус Христос и Той затвърждава, Той ни утвърждава заедно с Христос. Наравно! Ако Исус е в небето и ние ще бъдем в небето. Ако Той вижда Бога и ние ще го виждаме. Амин. Ако Той е възкръснал и ние ще възкръснем. Ако Той е благословен и ние сме благословени. Ако Той е свободен и ние ще бъдем свободни. Амин. Ако Той е помазан и ние сме помазани. Ей, това е истината. И кажете амин, амин и амин на това нещо. Това е истината. Няма място за съмнение. Всичко е дадено в живия Бог чрез Исус Христос. Приготвени неща, като слава, обещание и изпълнение в нашия живот. Защото ние сме, всичко това е плана за нас. Ние сме във волята на Бога, заради плана, който е направен за нас. Приятели, ако като Павел ние повикаме Бога да ни бъде свидетел, колко от нас ще се похвалят, че имат чиста душа? С това искам да завърша. Колко от нас, върнете си години назад, усослуци, противници, нехаресващи, безчувствени, без духовност, без виждане, без съчувствие, без нищо ходещи човеци. Колко от нас можем да кажем, душата ми е чиста и нека Бог ме съди и нека Бог ми бъде свидетел? Колко от нас можем да се похвалим с това нещо? Да кажем, Боже, ела бъде свидетел на душата. Но ако дойде Бог, какво ще каже? И си крадец, ти си мошенник, ти гледаш, ти правиш, ти кълнеш, ти псуваш, ти правиш. Ами пътищата. Няма ли да ни каже къде вървиш? Няма ли да ни каже Бог какво правиш? Да не бъде, брати и сестри. Моля, да не бъде. Ще се моля за вас, вашите тела да бъдат храма на Святия Дух. А с това тяло на нас не е дадено да вършим благодеяние и да блудстваме, да преродесваме. Внимавайте, за да не размините Бога и Бог да се размини от небето, да се открие върху вас, да пламне Неговия гняв. Защото въпреки това, че знаете, че не трябва да го правите, вие просто се грешавате пред живия Бог. Внимавайте. Внимавайте, брати и сестри. Внимавайте. Бог не заслужава такова нещо. Аз призовавам Бога за свидетел на моята душа. Павел е толкова сигурен в нещата, които върши, в живота, който живее, в говоренето, което говори. Павел е толкова искрен и той казва: аз се радвам,
да ви бъда помощник във вашата радост, понеже колкото за вярата, Павел казва, аз чувам, че вие стоите твърдо. Мога ли да се обърна да ви насърча много специално тази вечер? Малко са църквите, които приемат такова здраво учение и го приемат с цялото си внимание и сърце. Малко са хората като тази църква, които не се обиждат, когато Бог им говори. Малко са църквите, които казват амин на такова слово и се съгласяват с Божията воля и приемат словото на сериозно. Малко са хората, които имат това виждане, с което да видят словото, което се проповядва по този начин. Приятели, ние не трябва да говорим щяло и нещяло на това място. И не трябва да се занимаваме с приказки обикновени, които не носят никаква благодат и сила в нашия живот. Но сега ще ви кажа. Павел е видял едни хора в ранната църква към Коринт, че са стояли твърди с вярата си, с радостта си. Те стоят утвърдени върху основата в Исус Христос. И аз бих желал да ви предам тези насърчителни думи. Всеки един, който е повярвал и се осланя на Бога, всеки един, който се доверява на Бога, ще стои утвърден върху камъка, върху основата Исус Христос. И аз ви насърчавам, стойте твърдо в Исус Христос. Не се поплашите. Стойте твърдо за Исус Христос. Стойте с живота си, стойте с вярата си, стойте с всичко това, което е вътре във вас. Обичайте Бога. Защото си мисля, че само в тази църква чувам изповедта за любовта. Знаете ли в колко църкви хората нямат тази сила да кажат Исусе, аз те обичам? Много малко хора, дори в песни и в молитви се чува да казват, аз почти не чувам. Но в тази църква ние имаме чудесната привилегия, ние имаме силата, чрез която можем да кажем, че обичаме Бога. Да, как да не обичаме Бога, ми брати и сестри, заради това, което Той е направил, да Словото постоянно ни насърчава, да следваме Бога, да го обичаме, да първата основна заповед не е казана, да възлюбиш Бога с цялото си сърце, с цялата си сила, с цялата си душа, с целият си ум. Не казва ли Божието Слово, че трябва да обичаме Бога и ние го правим, защото сме повярвали в Божия Син и в името на нашия Господ. Амин. И ако ние обичаме Бога, това е нашето свидетелство, че ние стоиме затвърдени чрез радостта на Святия Дух и на вярата в нашия живот, стоиме върху основата, която е Исус Христос. Да, ние трябва да продължаваме да обичаме Бога и да изповядваме своята любов като начин на живот, на дела, които ни свързват заедно с Исус Христос. Останете в мира на Бога и останете благословени тази вечер. Амин. Пожелавам на цялата църква да стоите на това твърдо място на камерата Исус Христос. Защото Бог е този, който ни затвърждава заедно с Неговия Син Исус Христос. Да стоим. Не се поплашите. Не приемайте съвети на нечестивите. Не приемайте съвети, които ще ви развалят, които ще ви обесърчат. Не слушайте, брати и сестри. Дори най-близките ви хора могат да се обърнат към вас, но това не означава, че трябва да ги слушаме. Дайте им нужното уважение, дайте им любовта, ако можете ги обичате, но никога не приемайте техните съвети, защото най-близките хора могат да бъдат богопротивни и да те призоват, да те накарат да отстъпиш от живия Бог. Но ти не трябва да ги слушаш. Повдигни главата си нагоре и виж какво ще направи Бог в твоя живот. Той е приготвил добри дни за теб. Той е приготвил добро време за теб. Амин. Амин. Халелуя.